Хайде да ти оправим уейва. Хайде, моето момченце. Хайде! Уху, прави си уейва. Виж колко е тъп. Моя, actually, колко е тъп. Уа, ние загубихме Feast of Strength заради този легофрен, как интна току-що. И взех Tower Shot. Още ще бъда дарници, няма да бъда дарници. Знаем за файт поне, ако не е нещо... Няма да им дарем 3 поне, нали? Йоу! Това беше секси между другото. Dark purple, bro. Yeah. I love dicks up my ass. Jarvan къде е? Не знаем, I guess че Wukong е там. Nice flash. Ти нямаш флаш и ще умреш. Да се върнем на какво отговорих. Какъв е смисъл от First Blood? Изписва ти First Blood. И какво? И какво? В смисъл, и какво? Нали, нямаш никакъв ревард, освен че си убил първия, така. Преди ти даваше плюс 100 гол, нали? Брат, оцели един спел е така, плиз. Да. Skarner Open. Хайде, Skarner стрим. Сега се ренеймвам стрима на Skarner стрим. Аз ще играя само Skarner. Аз съм Skarner ирала между другото, ако някой се замисли. Ако реално се замислите... Това съм аз. Това съм аз. Аз съм legit. What? Legit това съм аз между другото.